Така, продължаваме с втората част на Матей 13 глава. 3-4 стих се казва: всичко това Исус говори на народа с притчи и без притчи не им говореше. Много интересно. Защо им говореше с притчи? Каза се, че без притчи не им е говорил. Това направо много ме провокира да се замисля, че може би аз трябва по този начин да подхождам. Аз обикновено се отивам директно, казвам си всичко, докато Исус имаше съвсем друг подход. Той задаваше въпроси, говореше в притчи и усеща, че който е готов, готов е да приеме, нали, да се нареди пъзела, така да се каже, той ще му щракне главата. Който не е, и в прав текст да му забием и факти, и фактология, и цифри, и логика, и данни, просто в най-добрия случай нищо, в най-масовия случай по-скоро ще имаме проблем. Нали. Така тук ми се запишва, нали, че дали да не се замисля аз за някакви притчи или алегории, които да се запомнят по-лесно да карат хората да се замислят. Някакви начини, по които да сравнявам, нали, това, което искам да предам като идея, като мъдрост, като нещо. Някакви примери от природата, от обществото, може би. Не знам, трябва да мисля повече по този въпрос, който ще изисква малко забавяне на реакцията ми. Но очевидно Исус го правиш и се казва, че без причина им говориш. Нали, говорим на масовата група, на тия, които му бяха близки, нали, тях им обясняваш. Но не на всеки обясняваше всичко. Така и тук съм си написал много интересен въпрос. Имам ли нещо, което да ме мотивира толкова силно, че да зарежа всичко останало и да се втурна в него? Дали ще е проект, дали ще е каус, дали ще е нещо, което да мисля да реша, че той си струва повече от всичко останало. Нали, тук става дума за... Сигурно се усеща, нали, за тази притча за скрито съкровище и скъпоценния бисер. В 3 стиха се казва: Небесното царство прилича още на скрито в нива съкровище. Човек като го намира, скрива го. Изпълнен с радост за него, той отива, продава всичко, което има и купува тази нива. Небесното царство прилича още на търговец, който търси хубави бисери. Когато намери скъпоценен бисер, той отива, продава всичко, което има и го купува. Той тук отново се говори за, нали, този контраст, нали, както по-рано, нали, говорихме че ако не си достоен да оставиш баща, майка, деца, не си достоен да го следваш, нали, Исус. Тук има нещо подобно. Той казва: оставаш всичко и се втуркаш към съкровището. Дори че това така съм си го визуализирал, ако знам, че примерно някоя нива тук се продава за 50 000 лева, обаче аз знам, че вътре има злато за 15 милиона. Нали, всеки нормален човек би продал всичко останало, каквото има. Апартаменти, коли, телефони, всичко би продал само и само да мога да добие тази нива. Дали имаме подобен начин на мислене за това да нивата като Христос, като богатство, което Бог ни дава? Защото ако го имаме, тогава би трябвало наистина без проблем да оставим всичко останало и да се втурнем в това нещо. И тук си задавам въпрос, нали, кое е това конкретно нещо. Защото всички казваме: да, съгласен, искам да го направим. Да, ама като имаме на практичната плоскост, кое е това, което реално наистина бихме направили? Така, и накрая главата завършва с 57-58 стих, където се казва: и те се отвърнаха от него, а Исус им каза: никъде, нали, тук става, нали, как отвърнат, нали, Исус, като някой там от Назарет, нали, който. Никъде пророк не е без почит, освен в родния си град и сред домашните си, и не извърши там много чудеса поради неверието им. Много интересно, от една страна има много моменти, в които се казва, че Исус изцели всички. Нали, аз дълбоко се съмнявам, всички са имали голяма вяра. За сигурност някои са били просто там част от кюпа някакси. Но в този град нещо специално стана. И се замислям дали, ако самия Исус във враждебна среда, в враждебно отношение, нали, както беше на вас прасетата, дори той по-скоро се отдръпва, защо пак аз трябва да се натискам на всеки и на всички? Нали? И много пъти си казвам, много пъти хората казват: ама аз тук, нали, правя това, пък, нали, чудеса не се случват, нали? И може би има нещо враждебно, може би има нещо, което в нас не е окей. Нали, смисъл такъв, че, нали, той отива в синагогата в Назарет, нали, те му казват, нали, откъде има тая мъдрост и тези чудотворни сили? Не ли това си една дърводелица? Майка му не е ли коя си? Баща му, сестри си между нас? Тоест, нали, този тип, нали, презрение, което, нали, много пъти хората имат към нас, и ние не рядко имаме към другите. Той ли бе? Той е от ромски етнос, примерно. Тия ли бе? Не знам ги тия, викам от коя църква, нали, не кам имена, нали? Тия са от тази църква, не ми говори. Нали, ето това е, което изпаднаха тия хора. И аз съм сигурен, че ако се замислим, всички от нас малко или много сме изпадали, изпадаме в такова нещо. И тук съм си взел, нали, за решение да не изпадам в тази клопка. Просто защото губиме. Реално се казва, нали, не извърши там много чудеса. Тоест, извършва някакви чудеса,
Но поради неверието, поради този тип осъждение, поради този тип фамилиарство, ако щеш, те сами се лишиха от благословението на Господа. Така че определено си струва да се опитаме да не бъдем като тях. Това беше тази глава.